Подигото. Роман от Иван Вазов. Ново покушение. Сгънта на Тусунбея стигна при вечер в Рахмалари. Още повече нараснала и фанатизирана. Тя завари вече там друга сган турци, но дошли от околните села, които очакваха нея. Проче, Тусунбей щеше да нападне утре Клисура с една сила от около 2000 души. Селото беше натъпкано със свят. Той едвам побираше тия нови гости. Понеже нощта беше ясна, повечето налягаха на улиците да спят. Същото стори и Огнянов, поневоля. Той лежеше сам на едно купище тък му срещу хана, който се държеше от белочерковчанина. Макар и късно, прозорците на хана още светиха, вътре беше още пълно. Огнянов беше решил, тъй не можеше инак да не спи. Той беше длъжен да се опита тази нощ, дори е време, да се измъкне из тая паплач турци, дето бе загащен. Утре това беше невъзможно. И той впиваше с силно напрегнати мисли поглед светещите прозорци на хана. Той мислеше как и как да мине през гъстата стража, която пазеше краищата. Той се надяваше лесно да извърши това поради турското си рухо и доброто знаене на турски език. Но уви, каква полза от това, че той се спасил, че се завърнал здрав и читав на укреплението си? Бяла черква остаеше мирна, а гибелта на Клисура беше неминуема. Да се опита тази нощ да тръгне за Бяла черква беше почти невъзможно. Стражата на източния край на селото имаше заповед никога да не пропуща, за да попречи на случайните дезертьори. Да остави за утре деня още по-невъзможно. Тъпа и да би било възможно, той не би тръгнал вече за Бяла черква. Не му беше съвестно да остави от Клисура, да отсъства от Клисура в един ужасен час за нея. Неговото липсване щеше да бъде погледнато като едно бягство, като една подлост. Не, невъзможно. Но как да се съобщи нещо на Бяла черква? Едно последно опитване не можеше ли да стане? И Огнянов страшно напрягаше ума си. Най-после една идея го огря. Той реши да се опита да придума ханджият да прати за Бяла черква някого от синовете си утре. Син му би могъл да се придружи за безопасност към някой случайен пътник. Турчин, понеже утре беше пазарен ден в града. Тая идея се усмихна на Огнянова, макар че осъществяването и да се представляваше много мъчно нещо. Но важността й заслушаваше и усилия, и риск. Да, голям риск. Най-напред той трябваше да издаде себе си, да повери съдбата си на този ненадежден ханджия. За щастие, той се познаваше с него и с фамилията му, понеже бе учител на големия му син. И това го поуспокояваше. Той стана от купището, свободно влезна през дворската вратня, мина през двора и приближи под малкото прозорче на стаичката в дъното на двора, долепена до обора, и хвана да се разхожда назад, напред по сайванта. Дано случайно види няколко от домашните. Той не смееше да потропа на прозореца или на вратата, за да не причини тревога. Дълго време той се разхожда тъй без да излезе или влезе някой от къщите. Ханджият и синовете му шатаха в кръчмата пред турчата. Навярно, само жената на ханджията с малките деца е в стаята. На основание на това съображение, той се престраши най-после да почука на вратата. Но случаят му дойде насреща. Вратата се отвори и една женска фигура се показа. Огнянов позна ханджийката. Тя се беше опътила къде обора с едно кринче и чимик под мишница. Тя или не го видя в тъмнината, или не обърна внимание на него. Вероятно взе го за някой турчин, който е обикалял коня си. Огнянов е застигна и продума ясно по-български. Добър вечер, стрино Аврамице! Тя се извърна отчудена, по-добре оплашена. Не познахте ли ме? Прибави той с ласкав глас, за да я успокои. По-побърз да се назове. Учителят на ваш нанка? Огнянов. Кой? Гравът ли? Попита тя, възчудена, като премести кринчето под другата мишница. Ами що си тъй?
но тя до щас се усети. Ила, ила отма, чакай да изсипей Чимика в турбата на коня, па да идем у нас. След половина минута Аврамица и Огнянов влязоха през малкото прошче в една малка тъмна стаица. Ханджийката драсна кибрит и запали газева теникия на лампичка, която тощ час осветли мътно стаята и госта й. Из тая врачка се излиза в бустанчето ни. Оттам през затрънената ограда се минава на улицата. Това да знаеш, ако ти потрябва. Пошушна Аврамица и посочена Огнянов мъничка една врачка, твърде ниска, защото човек само от две, приведен, можеше да мине през нея. Ами ти какво дириш тук? Попита тя. Отивах от клесура за Бела Черкова. Тосудн бей ме посрещна оттатък текията и ме повърна. На такова добродушно гостолюбие Огнянов се счете длъжен да отговори с пълна откровенност. Да без нея и нищо не би направил. Аврамица го изгледа състрадателно. Олеле, мале, горките клисурци, какво ли ще изпатят? Тая сган за тях иде. Клисура ще пропадне с три на Аврамице. Ще стане плен и пожар. И затова се помъчих да я спася, но, за жалост, не можах да пробия до Бяла Черкова. Ами какво ще да правиш там? Щях да подигна и Бяла Черкова и тя да стане. Та да станат и другите села покрай нея. Тогава Тосун бей щеше да се дръпне. Позарил го Господ, той е черен циганин. Ами какво ще правиш сега? Попита пак Аврамица, като не знаеш какво ще е иска Огнянов. Ваш нан куде е? Тука ли е? Тука си е. А Кузман? Тука си е и той. Дека са. В дюкана при баща си шътат, па и гледат да не отнесат нещо тия зверове. Огнянов помисли малко. Можем ли прати някого, Нанка или Кузмана, за Бяла Черква утре? Майката го погледна в недоумение. По лицето й се изписа безпокойство. Той може да върви заедно с някой тукашен турчен, с когото се познава. Утре е пазарен ден, града и рахманларци ходят да си търгуват там. Ами страшно е, даскале. Като има другар турчен, няма страшно. Пататък е мирно. Никой не ще го закачи. Че защо ще го изпратиш там? Едно писъмце да занесе на един мой човек. Па тош час да се върне назад. Утре попладне пак ще се бъде тук. Тук Аврамица се припомни по-първите думи на Бойче и се сети с какво послание искаше той да праща сина и в Бяла Черква. Лицето й стана огрижено. Че то даскале да попитам и баща му за тая работа. Аз те моля, стрино Аврамице, да се не обажда на бая Аврама. Не можеш ли извика Нанка с Кришно да дойде при мене, да го видя? Огнянов знаеше, че бившият му ученик го обожаваше и би сторил всичко, ако го помолеше. Лицето на ханджийката доби строг вид. Не, не бива без Аврамова воля. Но бай Аврам няма да го пусне. Очевидно, одевишната благосклонност на ханджийката поистина. В един миг през ума и минаха хиляди опасности за чедото й, ако тръгнеше за Бяла Черкова. Не и стана някак се страшно при този страшен и чуден човек. Тя вътрешно се разкая, че го не отпрати още в часа и хвана да се озърта безпокойно. Но нейното добро сърце не допущаше жестока мисъл да влезе в главата й. Огняно забележи силното й смущение. Той разбра, че с една нерешителна и слаба жена не може да се третира въпрос толкова сериозен. Времето минуваше и той трябваше да помисли за избягването си от тук. Той реши да бъде по-скоро осветлен. Стрино Аврамице, повикай бая Аврама за малко време, с него да поговоря. На Аврамица олекна изведнъж. Отивам да му кажа на ухото, а ти стой тук и помни врачката. Ако чуеш нещо отвън лошо, да знаеш. И тя излезе.